Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес, две седмици след началото на войната на Путин срещу Украина. Важното развитие днес е в това, че се появи обнадеждаващ предвестник на отслабване на напрежението. Първо, президентът Зеленски заяви снощи, че е време да се сложи край на войната и може да бъде постигнат компромис за статута на Донбас и че няма да се моли за приемането в НАТО, която явно не желае Украина. Посланието на Зеленски, това беше много важно, е било чуто в Москва. Днес светкавично и изненадващо положително отговори говорителката на кремълската дипломация Мария Захарова. Тя каза, че Москва не желае нито окупация на Украина, нито разрушаването на държавността и нито, това е също много важно, нито свалянето на сегашната власт на Зеленски. Това е наистина важна промяна в тона на Москва. Остава да се види дали тази промяна е трайна и искрена. Още повече остана незабелязано едно съобщение от преди няколко дни на Комисията по политическите права на човека, комисия към президента на Русия. Тя призова да бъдат спрени военните действия в Украина и още нещо сензационно, да бъдат преразгледани последните поправки на руския наказателен кодекс, които, знаете, въведоха 15 години затвор за назоваваща война война. По-оптимистичната картина днес се допълва и от това, че отново имаше отворени хуманитарни коридори от пристанищния град Мариупол, от Суми, от Харков, както и от столицата Киев, което става в навечерието на утрешната среща в Анталия на руския и на украинския външни министри. Това изтегляне обаче не може да скрие трагедията на оставащите в касапницата и всекидневното страдание и смъртта. Касапница, която поглъща невинни деца, старци, жени и мъже. Преди малко беше съобщено, че в Мариупол, точно в този град, откъдето трябва да излязат хуманитарни конвои, руската авиация обстрелва родилен дом. 17 души са ранени, няма убити, но има ранени и от медицинския персонал, и от новородените. Другите теми от войната в Украина ще маркирам след малко, но днес българското правителство направи няколко съобщения, които са предизвикани също от войната. Чуйте говорителката на правителството Лена Бориславова, финансовият и енергийния министрите говориха за самолетите МиГ-29, за цената на олиото и цената на електроенергията, за бизнеса, който иска падането на таваните за компенсации. Чуйте. България няма да изпраща изтребители към Украина. Това е решението, от което правителството застава зад него и не е отново обсъждано по никакъв начин в рамките на днешния Министерски съвет. Има отпуснати пари за Слънчоглед и за Царевица. Така че да се подсигури не само хлебната пшеница и хлебните продукти и храната на населението, но също така да се подсигури и фуражите за животновътството, така че да нямаме недостиг. Има опити за картелизиране и спекулиране с цените, като се задържат количества на склад. Специално за олиото и въобще и за слънчогледа и всичко, което се случва в момента, е изкуствена спекула. В контакт сме постоянен с бизнеса и той не е бил прекъсван от края на месец декември. Когато в рамките на един ден има промяна на цената, която е функция от страхове и функция от това, което се случва на пазара в Европа, специално относно природен газ, и на база цена, която е валидна в рамките на часове или ден, да се извеждат правила за бъдещи компенсации, не е най-разумното нещо. Какво мисли бизнесът по тези думи на енергийния министър? Утре по това време ще коментира Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Енергийният министър каза, че след падането на мораториума няма да има повишение на цените на тока, а производителите на олио казаха, няма никаква спекула, просто така се формират цените. Връщам се към темата за войната в Украина. Ето първата страница на Новая газета, която с тъжна ирония пише, че тази илюстрация отговаря изцяло на военната цензура, въведена от Кремъл, но тази атомна експлозия на фона на прословутия балет Лебедово езеро, символ на цензурата, всъщност казва всичко. И ако това е медийното цензурирано описание на войната, в много украински градове се появи тази реклама.
която се готви да приветства руските окупационни войски, ако успеят да сломят съпротивата. Ето и снимките от вчерашния ден на войната в Украина. На този мрачен фон да кажа, че има вече свидетелства на родители на войници, наборници, които опровергават твърдението на Кремъл и на Путин, че в Украина не са изпращани наборници. Това особено и прокуратурата всъщност започва да разследва това, съобщи го Песков. Това особено притеснява руснаците, защото въпреки хуманитарните коридори се очаква руско нападение и може би градска война в Киев и в Одеса. Големият проблем на Киев е, че няма достатъчно военна авиация. Затова солидарното правителство на Полша снощи изненадващо обвини, че е готово веднага да предаде в ръцете на Съединените щати всичките си изтребители МиГ-29 и освен това Варшава призова България и Словакия да направят това, но още преди София да се чуди как да откаже тази идея, Съединените щати отхвърлиха предложението на Полша. За какво могат да служат тези МиГове и защо е това голямо притеснение на Корнелия Нинова и изобщо в София? Ами изтребителите са нужни на Украина, за да защити въздушното си пространство, за да попречи на използването на авиацията от страна на Русия за бомбардиране на градове, също така и войски, тъй като очевидно това, което имаше до сега Украина, така е редусирано до така малък брой. Свалени, повредени самолети, поради което беше той е призив на президента Зеленски спешно да се доставят самолети. Но Съединените щати казаха не. Много подробно ще обясни какви бяха грешките до тук на Путин и на Русия в тази война. Явно има затъване. Мой гост е генерал Саби Събев, с когото ще коментираме изцяло развитието на войната в Украина. Междувременно украинският президент Володимир Зеленски в днешното си обращение към руските войници, ще го чуете след малко, ще го преведа, ги призова да се махат, да напускат Украина. Така или иначе, вече сте забелязали, Зеленски се превърна в световен герой, който фокусира подкрепата на хората по света за украинците. Вчера, чуйте и вижте, той получи овациите на британските депутати, които аплодираха изказването му пряко от Киев. Зеленски каза: искам да ви напомня за думите, които Великобритания вече е чувала и които отново са важни. Ние няма да се предадем и няма да загубим войната. Ние ще се сражаваме до край, в морето и във въздуха. Ние ще продължим да се сражаваме за нашата земя на всяка цена. Ние ще се сражаваме в горите, в полето, на брега, по улиците. Всъщност, това са думите, с които Чърчил се обръща към поданиците на кралството през Втората световна война и заради това бяха, ето ги, тези аплодисменти от британските депутати. Много е интересно, че войната поразява и хората във властта в Москва под самия връх на упражението на Путин. Тези чиновници са шокирани от затъването на Русия във войната и санкционния отговор на света, но не смеят да напуснат държавния връх и да се занимават, например, с бизнес, защото могат да бъдат обвинени в предателство, а наказанието за предателство е ясно какво. А става тежко. В руските сайтове за продажби се предлага, виждате, купеното в Макдоналдс, защото само вчера и днес Лореал, Кока-Кола, Пепси-Кола, Старбъкс, Юнилевър, производителят на Сиф, Макдоналдс, Universal Music, гумите Континентал, цигарите Давидов и Уинстън, Виктория Сикретс, KFC, Ferrari, всичките напускат Русия заради войната, но по-важното е, че рублата днес се срина и струва една рубла по-малко от една стотинка. Централната банка на Русия ограничи теглянето на валута на руснаците, които имат влогове. Те могат, забележете, да изтеглят общо 10 000 долара, но това до 9 септември. И това не е всичко. Фич предвижда предстоящ фалит на държавния дълг на Русия. Ето и една много интересна илюстрация, която показва къде по света са яхтите, включително конфискуваните на руските олигарси, които всички са близки до Путин. Картата е много подробна, може да я видите в страницата на Денет във Фейсбук. Важно е да се отбележи, че президентът на Сенегал, той е председател на Африканския съюз, днес поиска в телефонен разговор с Путин спирането на войната на огъня. Това идва след важното колебание на Китай и е важен сигнал за Кремъл. А икономистът Константин Сонин заяви, че дори без днешните европейски санкции, въведени днес,
Последиците на дотук въведените санкции са толкова големи, че дори и да бъдат отменени утре, например, десетилетия ще бъдат необходими за възстановяването на Русия, която се върна в началото на 90-те години. Освен всичко друго, ще попречат фактори, които нямат пряка връзка на пръв поглед с икономиката, пораженията на културата и на морала. Войната в Украина освети много истини за българите. Ето коментара на колегата Руслан Трат от DR Military. Той пише в Twitter: унизително е да се наблюдава Нинова, която търси оправдание пред руснаците, че България не доставяла оръжие на Украина. Да оставим на страна, че лъже или може би не знае за доставките през трети държави през годините. Жалко е поведението на един официален представител на държавата. А ето и карикатурата на Чавдар Николов от списание Прас Прес по повод руската пета колона в България. И тъй като някой попита какво означава пета колона, това е подробно обяснено в Google, но краткото е предателство отвътре. А в Twitter Йовко Ламбрев цитира думите на беларуската писателка, носителка на Нобелова награда за литература Светла Алексиевич. Тези деца, които гушкат докато спят в метрото или в мазетата, след всичко това, как можеш да кажеш, знаеш ли, те също са виновни, ядосаха Путин. Разбираш ли, ядосаха Путин. За причините отвъд клишетата за появата на яростни путинисти ще говоря с юриста Атанас Кирчев, защото това е диагноза за българското общество. Освен това ще ви покажа и едно сюрреалистично измерение на войната. Вижте, от 7 март в бомбоубежище в Харков, младата цигуларка Вера Литовченко свири всеки ден под бомбите и си спомня любимата песен на баба си, чийто гроб е недалеч от убежището. Там падна бомбата. Дали баба не ме спаси? Пита Вера. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Щечин, Полша, която наистина е втория герой след Украина, защото приема бежанската вълна. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че в България предстои застудяване на времето, продължаване на валежите. Температурите ще се понижат с около 5-6 градуса. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.